Малина настойка, карвинг, каране от Катя. Ето, виждате перфектната техника. Сега идва стръмнина и разчитаме, че ще има и падина. На какво разчитаме, не знам. Падина няма да има, освен ако няма насмитане. Пропускаме. Важно е да не изпускаме. Малко раво на стръмнината, но карвинг в долината. Успоредни ски, резки завои. Това е техника за милиони. Плод на 25 годишен съвместен живот. Учи са 25 години. Чудесно се справяте, мадам. Ето тук чиста карвинг. Събери ски. GoPro стоп видео.